При нас вече е нашия супер екшен герой Дейвид. Здравей, Дейвид. Добре дошъл. Здравейте, господин Кръстев. Здравейте, господин Василев. Здравейте, господин Дейвид. Здравейте, господин Може Славчев. си нашо момче, Да. но трябва да те преджобим, така че вади всичко джобчета. Вади. Крадеме, ние ще претърсим. Да не мисли, че само във външно са взимали мерки за Разтвори сигурност. краката, само створи краката. Карти. Какво имаш тук? В този джоб какво имаш? В този джоб нямам нищо. Сигурен си? Да, абсолютно. Да видя аз. Оп! О, Това нищо ли му викаш? Какво водиш, бе, братко? Разтвори краката, не мърде много. о, леко бе, малинко. Какво малинко? Два! Я да видим трети дали ще извада. Така. Още два. Така, Прести, бе. това ли е журналистическата карта? Да, това е. Онази журналистическа. Онази, моята си. Твоята си. Да. Истинска. Да. Чист е? Да. Чист. Няма нищо друго, провери. Не бе, аз съм се къпал сутринта. Я кажи така. Я подскочи. Е, Подскочи. Я, Така. Опа. Така, това ли е прословутия гратомет, който си вкара във външно министерство? не, ония ми го арестуваха, този е друг. Него ще вкарам на друго място. Майтапа се. Оня ти го арестуваха. Да. Добре, защо гранатомет, бе? Не може ли да вземеш нещо по-малко, например, като танк, като подводница? Не, подводница трудно по Перловската река да стигне до външно. Господин Кръстев, аз се надях, че ще ме попитате, защо не съм вкарал, примерно, нощче за бръснене. Абе, айде стигаме от Твърковци, ало! Просто не си падам по градомащината. Я ми кажете сега, Дейвид, кажи ми сега как започна всичко. Ами може би е време да видим първият материал. Ако трябва да определя с една дума нашето съвремие, тероризъм е първата, за която се сещам. Слава Богу, България все още не е от застрашените държави и крайни мерки за сигурност не са необходими. Това обаче съвсем не означава, че административни сгради с ключово значение за държавата не трябва да се охраняват добре. Ще опитаме да внесем този гранатомет в сграда, в която оръжието е забранено и проверката е задължителна. Ако искате да видите какво ще се случи в Министерството на външните работи, с мен и репортажния екип, останете с господари на ефира. В този куфър е гранатомета. Никой не ни проверява. Никой не ни пита какво носим. Пресконференцията в Министерство на външните работи е започнала. Момента за действие настъпи. Никой не подозира какво сме внесли. Извинете, когато става дума за тероризъм толкова често в нашето съвремие, сградата на Министерство на външните работи предвижда ли в предохранителните мерки невлизането на хора с оръжие? Трудно ми е да ви отговоря, аз не съм специалист по охраната, но мога да попитам. Тоест допускате, че може и да се влиза с оръжие? Нищо не допускам, просто не знам какъв режим е установен точно. Вие може би. Не твърда, че имам. Питам дали може. Не мога да Към ви кого да отговоря. се обърна? Сега, в този момент. В този момент. Ще ви кажа защо. Аз внесах едно оръжие преди малко. И не оръжие, ами това е ръчен противотанков гранатомет. Разбирате ли, това не е ножче. Това, което ми говорите, е сериозно. Любопитен съм да го видя. Заповядайте. Имам документ за него. Даде ми го директора на военно-историческия музей. То не действа, но би могло и да действа. Дали няма да ме застреля някой, ако го извада? Не, това ви гарантирам. Добре. Внимание! Ето го. Ръчен противотанков гранатомет. Нямате амуниции към него. Нямам, да. Но би могло и да има. На друга част. Но можеше и да има. Да, аз съм Мисля, той не работи. Аз иначе нямаше да го карам, ако беше истински. Аз съм ви Това благодарен е за гаранция, че не приноса работи. към сигурността на Министерството на външните работи. Имаме ли принос? Определено. Какво ще направите сега? Това, което мога да направя, е да информирам ръководството на Министерството. Изненадан ли сте? Това е гранатомет, разбирате ли? Това не е нощче. Доколкото познавам вашата дейност, не съм изненадан.
Трябва ли сега да кажа, доколкото познавам вашата, пък съм изненадан, че не ни го взеха на входа. Разбирам. Добре. Ами благодаря ви, радвам се, че това, което сме направили, ще има някакъв отклик. Аз също се радвам и пак повтарям, благодаря ви за приноса към сигурността на Министерството на външните работи. И аз ви благодаря. Лек ден. На изхода се радваме на внимание от страна на охраната. По-добре късно, отколкото никога. Ама аз не мога да разбера, вие за какво внасяте това нещо? Не може да влезе. И как така ще проверявате? Правите си експеримент? Не е експеримент, господин. Вие знаете ли, че може много да пострадате така сега? Не само Това не вие. е да спориш. Няма никакво значение. Това е национално богатство, тук пише. Ама за какво внасяте тук? Еми, представете си, Значи това е външно министерство. Това не е военно поделение. Неща са За да внасяме експонати. И това нещо ще снима след малко там, където ще снимам. Това е истината, между другото. И какво ще снимате там? Ще снимаме скетчове за господарин ефир. Това нещо е абсолютно безвредено, то не действа, т.е. това не е оръжие. И в него, Вие който разбирате ние трябва да за какво става отидем въпрос? към следващите снимки и ни влизаме с него и си задават на въпроса всъщност. Защо го носите? Не. И дали може да го вкарате? Да. И вие не може да го вкарате. Знаете да сте го вкарали вече? Сега вие ще трябва да ви задържим. След това, което видяхме, веднага искам да те попитам. Ти без да искаш или нарочно беше включил този микрофон, докато беше в стаичката? Е, тук е мястото, може би, да си призная, че стана абсолютно случайно, без да искам пръста ми, сам се плъзна и го натисна това копче. Дейвид, защо така много мога да ти вярвам в момента? Много искрен си в момента. Ами- Случайно е така. Добре, а Щрак. заради това пръстче в ареста не те ли биха малко? Биха ли те? Не, истината Не? е, че не са ме били. Това. Няма такова нещо. Но пък преживяването си беше много абсурдно. Тази заповед за арест, която получих за 24 часа, нея ще си запазя, ще си я показвам на внуците. 24 часа. Колко часа те държаха и как те пуснаха? Държаха ме точно 4 часа и половина и ме пуснаха без никакъв проблем. Добре. Основният въпрос. Престъпление ли се оказа да внесеш гранатомет във външно министерство? Със сигурност, господин Василев, е престъпление, ако влезе един терорист с ръчен противотанков гранатомет във външно министерство. Случай е по-различен. Това е един журналист, който проверява бдителността на охраната. Бях въоръжен с един абсолютно, подчертавам, недействащ ръчен противотанков гранатомет. Ето И го. това не е престъпление по законите на Република България. Добре, бе, Дейвид. А ако бяха съвсем случайно ви хванали на входа там, където му е място да ви хванат, че носите оръжие, нямаше да има репортаж, така ли? Не, напротив, тогава щяхме да кажем право на охраната, ето, вижте, хората си вършат работата и всъщност щяхме да ги похвалим. Добре, адекватна ли беше реакцията на медиите, които отразиха случая според теб? Малинко беше адекватна реакцията с някои изключения. С някои много малки изключения. Толкова малки като националните медии, канал 1 и BTV. Да, любопитно е, че абсолютно всички информационни агенции, български, включително и западни, Да. отразиха това събитие като новина. За разлика обаче от нашите телевизии, БНТ и Национални, да. BTV, националните медии, за тях това не е новина. Предполагам, че имат криво разбиране за конкуренция. Най-вероятно е това. Ще ви дам един пример. Да. Представи си, че журналист на BBC влезе с ръчен противотанков гранатомет в Белия дом. Да. CNN дали ще го отрази? Не, Никога. CNN Според ще мен помислят, никога. че ще направят реклама на BBC. 100% няма да го пуснат. Да. И аз То така може си би мисля. от страх да не направят реклама на шоуто или на теб. По Я същия викате- начин националните медии не са го така. отразили. Кои чужди медии отразиха? Ами страшно много, включително Reuters. Да не ги изброявам, да не си правим реклама. Много, Добре, страшно но много. разбрах, че нашата реклама много успешно върви даже и в Австралия. Това е много интересно. Говорителят на Външно министерство, господин Тодоров, е работил в нашата мисия в Австралия.
И никога до този момент не са писали дори дума за него във вестниците. Интересно, че... В австралийските вестници. Австралийските вестници. Интересно, че сега по повод нашата случка са писали за него. В австралийските вестници. В австралийските Чудя вестници. се на кой да кажа браво, дали на господин Тодоров или на австралийските вестници. Но сега да видим как българските медии и министри реагираха на нашата провокация. Аз искам да ви попитам, господин Паси, какво мислите за този наш журналистически експеримент? И първото нещо е, че такива експерименти се правят по цял свят. И то се правят главно демократични държави. На мен не се наложи да свикам заседания тук по сигурността. В такива случаи знаете, че са ангажирани много служби. Самото Министерство на външните работи няма охранителни функции. Ние прибягваме, държавните институции прибягват било до полиция, било до служба за охрана и така нататък, и така нататък. Така че провокирахме, с вашия акт, провокирахте една серия от заседания, размишления на тая тема. Ще въведем наистина допълнителни мерки. Според вас това лошо ли е или добро? Някои от мерките, които ще се наложи да въведем, ще са необходими. Но трябва да ви предупредя, че част от мерките, които може би ще вземем, ще бъдат малко пресилени. И това е навсякъде по света. Да, това е една провокация, която ние направихме с този гранатомет, но тя е показателна за много неща. Аз съжалявам, защото ми казаха, че вие сте искали режима за журналисти да е по-либерален. Аз мятам, че ние сме си свършили добре работата и го казвам така гордо и го казвам пред човек, който също много добре си върши работата и това е видно. Това е нашата позиция. Дойдохме да чуваме дали вие сте ни сърдити или не. Вече ми мина и мога да кажа, че ще извлека от него най-положителното, което мога. Ако в този момент ако аз бях на тази пресконференция, по някаква причина можеше да се окаже, че съм вътре в залата, и с мен беше моята охрана. Моята охрана има изключителен рефлекс и много точни инструкции какво да прави, при което можеше да станат наистина много сериозни поразии. Искам само да поправя нещо много леко в това, което казахте. Вашият говорител, господин Тодоров, беше там. Аз говорих с него. Попитах го какви са предохранителните мерки. Апропо, отварям една скоба. Благодарение на това, че сме демократична държава, ние ще излъчим този материал в нашето предаване. Слава Богу. И вие ще видите там как аз го попитах какви са мерките за сигурност и те дали включват проверка за оръжие. Той каза, разбира се, аз казах, но аз нося ръчен противотанков гранатомет. Той каза, може ли да го видя? Аз казах, да, но нали никой няма да ме застреля. Той каза, аз ви гарантирам за това. И тогава аз извадих гранатомет. Добре, взели сте се пак някакви мерки, но за бъдеще повече внимавайте. Една подобна провокация е типична за една демократична държава. Това се прави не само в България, това се прави може би навсякъде по света. Журналистите проявяват подобна изобретателност и не смятам, че тя трябва да бъде повод за търкания между изпълнителната власт и четвъртата власт. Така че радвам се, че този инцидент приключи по най-добрия възможен начин. Да благодарим за инициативата. Това е просто един журналистически експеримент, който не е насочен срещу никой. Напротив, ние страшно много уважаваме полицията. В мое лице специално аз винаги съм казвал, че адски много държа да има ред и законност в тази държава и само тогава ще се оправят нещата. И това според мен е една крачка да помогнем, защото може би сега много от вас журналистите ще бъдат сърдити за това, че ще ги проверяват. Но дайте си ясна сметка, че терористите не се интересуват дали вие сте журналист,
дали сте дете или възрастен човек, както вече стана ясно. Те просто правят това, което трябва да свършат. Затова ще ви помоля и вас за разбиране. Този експеримент, да, ще ви създаде проблеми на влизане в тези институции, но в крайна сметка така трябва да бъде. Изводът от нашата журналистическа проверка е тъжен. Оказа се, че във Външно министерство може да се влезе с гранатомет. И за съжаление полицаи с опит, добро име и звание ще понесат последствията за това. В крайна сметка всички сме граждани. И никой не стои по-високо от законите и от правилата в обществото на тази държава. Съгласете се, че гранатомет и Външно министерство са абсолютно несъвместими. За сега това е от мен. Дейветомет Гранатометов. Така, Дейвид, някои колеги журналисти се сърдят заради затегнатия пропускателен контрол в държавните ведомства. Ами, аз смятам, че повечето от тях, болшинството, смятат, че това, което направихме е съвсем разумно и навременно и няма проблем. Може би има и такива, които преиграват, но това е нормално. Съгласете се обаче, че няма нищо ненормално в това да те проверяват на входа на едно външно министерство, на което е да било държава. Да, но коментарите на някои журналисти в пресата бяха, че сте влезли в сградата на Външно с фалшиви карти. Предполагам, че колегите са се объркали. Не, аз имам истинска, съвсем легално издадена карта от Нова телевизия, която ми дава правото да влизам навсякъде. Добре, нека да те попитам нещо. Много е важно само да кажа, че когато влязах, никой не ми провери картата. Да, верно, тя беше закачена тук, обаче кой я провери? Тук можеше да има снимка на Джордж Бус. Или Джордж Бус. Джордж Бус, няма значение какво ще ти го пуснем после в габовете. Джордж Бус. Така, Бен Ладен може да влезе. Какво би трябвало да включва в проверката на картата според теб? Не случайно на гърба на картата има номера на личната ти карта и би трябвало да се сравнат, както и егенето ти. Съвсем нормално, това е една проверка, която би трябвало да бъде рутинна и много проста. И не би трябвало някой да се оплаква от нея. Добре. Друго обвинение, което чухме, че вашият експеримент на репортажният екип евентуално щяло да подскаже на терористите начин на действие. Ето това е абсурд. Точно обратното. Този експеримент вече не може да бъде повторен. Нито един терорист няма как да влезе с ръчен противотанков гранатомет във Външно министерство, уверявам ви. Просто ние вече го направихме и там в момента мерките за сигурност са много жестоки. Добре, нещо друго да кажеш? А вие, приятели, не забравяйте да сигнализирате за измами и корупция в обществото на нашия сайт www.gospodari.com или на нашия телефон 946 33 27. А сега, преди Дейвид да се е тръгнал и да е взел гранатомета, предлагам да го заредим. Дейвид, зареди гранатомета. Да се прицелим и да изстреляме нашата реклама!